Уважаеми български граждани, аз съм Борислав Гуцанов, водач на листите на БСП Обединена левица във Варна и Шумен. Ние винаги сме слагали в фундамента на своята идеология едно понятие – справедливост. Справедливост, която днес липсва навсякъде. В образованието, в здравеопазването, в данъчната система. Но най-ясно се вижда липсата на справедливост в съдебната. Затова за нас това е отрешаващо значение. С оглед на случващото се в обществото смятаме, че е необходим изцяло нов избор на главен прокурор. Сегашният вод с една кандидатура, и то спорна, е неприемлив. Още повече, че този избор ще бъде проведен от Висш съдебен съвет с изтекал мандат. Според мен, както е неприемливо Народното събрание с изтичащ мандат да променя закони, така е неприемливо и съдебен регулатор с изтекал мандат да избира главен прокурор, който ще е начело на държавното обвинение през следващите 7 години. Нещо повече. Ние сме за въвеждане на ефективна система за отговорност на главният прокурор и функционална независимост на прокурорите от техните ръководители. БСП Обединена левица е категорично за възстановяване на предишните текстове от Конституцията, уреждащи избора на служебен кабинет и на служебен премиер, за отмяна на домовата книга и отмяна на ограничаването на правомощията на президента, което беше направено конюнктурно от сглобката ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България с любезното съдействие на ДПС. Ще настояваме за ограничаване на банковите такси, като те да се определят спрямо разходите за съответната банкова процедура. Нека да ви напомня, че печалбите на банките само от такси за 2023 година са 1,5 милиарда лева. Имаме още редица приоритети. Законова забрана за продаването на дълг на колектор без предварителното съгласие на длъжника, приемане на работещ закон за личният фалит, който дава втори шанс на хората и, разбира се, борбата с монополите. Нещо, което е стиснало за врата голяма част от българите и икономиката ни. Всичко това е възможно с БСП Обединена левица. На 27 октомври гласувайте с номер 28 в бюлетината. Време е за решения. Купуването и продаването на гласове е престъпление.